Какво става, роялчета? Аз съм Боянач Мадафака и днес искам да ви кажа едно съобщение, в което искам много да ви благодаря за моите почти 20 абоната, да ви предложа също така и една томбола, в което вие трябва да пратите на мен клип, в който правите някакъв трик, примерно с колело, с скейтборд, с каквото иде, и на който от вас, на който на мен най-много ми хареса, ще получи една награда, в която той ще си изтегли листче от късмета, на топ колелото на късмета, не е като на Ники Кънчев, ама нищо, и ще спечели награда. Също така искам да благодаря на един много важен приятел за мен, който е Sunny Playback, и искам да му благодаря, защото той е един от приятелите, който винаги ме е подкрепил, помогна ми за YouTube канала ми. Също така, може да намерите линк долу в описанието за неговия канал. Той също ме рекламира. Аз не го правя, защото той го е направил, като примерно замяна. Просто той ми е приятел и искам да знаете, че той наистина е ценен за мен. Добре, ами това беше всичко от мен и чао!